назад какво е? А тук пак има камък. Трябва да видим до къде стигна. Още че нищо не виждам. Ами до тука. Така. До тук. По-нататък няма смисъл. Да върта ли вече? Май да върта. Чакай назад ще дам. Малко назад. А там влизам ли вече? Добре. Ми айде качвай се тогава. Чакай, още има малко. Няма даже преминава. Няма да качвай се. Качвай се. Къде да върти една бил? Даре го той. Бира! Крещеше голям е бил. Той обича, чакай, че ми пречи върловото перо. Аре, перата веха до тук. Стига толкова. Оха! Дели? Едва беше, но тук е страшно. Вече не е страшно. Добре, че гумите сти добре. Защото с кола и с голема мощност тяхто гумите са. А, то при нашите джипове мощността няма. Ама ти си минал, те откъде минаваха? Те оттам некъде? Отдолу. Да, а виж, той е минал по-право. Ми той, Сашо, нали, тук ми каза да мина. Той от там може. Там, тук май, че е по-добре. Тук е по-добре. Тук е много страничен наклон, на мокро наш как се личи това. Е, па там и там го слича, ще мине джип, не стигна и защо догоре. И защото и па суха тревата. Суха е по-добре, мокра е. Ами и сухата и тя пързаля, кога е съхнала. Не зелена, суха е така и съхнала. Тук с наклоните е малко сложно, но не готови сме. Тук вече е лесно. Само бавно ще слезаме, че тук е много... Тук е. Много бълбунащо, не? Не става със скорост, да. Че избиеме пломбите. Тук даже и много жаден човек не мога пия бира. Не, ще изчакаш. 50 метра ще изчакаш. Че глупим, че ще изчакаш. Извадим сливиците. Няма тук, виж какво е това. Да, ушки им трева гладко, ама... Не, не, всичко е на... На туфи, на туфи. На туфи. Наместиме бъбреци. Ние бехме на фитнес тук с Марийка. Нещо чегърт. Да, да. От гумата. А, опира в гумата в някаква пластмас, завой. Те тия гуми не са щатни. Аха. По-големи и по-високо. Бая по-големи. Тук е така, тук, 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 тук. Ръжте се. Така ще е. Не, няма дълго гледата, няма да се така. Малко по-добре, че. Хайде отпред, имаш буцикал. А това отпред, кое е слънчево нещо? Това е, соларче.